То... Къде виждам нищо, къде знам къде са. Откъде започваме? В момента прави 9 чалендж. Аз не чувам, което беше очевидно. Тя не може да говори, а тя не вижда. И ще правим палачинки. Покажи палачета нагоре, бе. Да, какво правим сега? Бъркаме. Купа? Купа. Добре. Купа. Купа. Тук, нали? Купа. Така, Алекс ще добавя подправките. Подправки? Нещата, така. Ама, защо му хубаво. Яйца. Яйца, колко яйца? 2 яйца. Можеш ли да го развържеш? Добре, трябва да сложиш 2 яйца, това го разбра. Надявам се. Мога да го повторя още няколко пъти, ако трябва. Какво? Я дай. Как се чувстваш? Трудно. Живота е труден. Интересно, не знам какво каза. Ти можеш ли да чупиш яйца? Да. Тя ли ще ги чупи? Добре. Ето, чупи ги. За какво ми е лъжица? Това е вилица. За какво ми е сега? Чакай. Чакай сега.